Добре, вече тръгнахме. Павката дори ми звъни. Няма да му дигнем, защото знае, че закъсняваме. Но както аз винаги казвам, за абсолютно всеки един филм, за да стане хубав, винаги трябва да се закъсне, поне с един час. Сутра ще се обръсна, ще се направя кафе малко. Мол съм свеж да съм готов за снимки. Отиваме към спирката, бързаме много. Не знам дали с кой ще ходим или с автобус, но обаче ако отидем в автобус, ще стане още по-бавно още. Гоним и слънце. Не случи, значи, което да се случва в 4 часа, ние трябва да приключим. Та видях, че видеото не е на фокус. Еми, сори. Аре, дигай, бе. Павка. Не. Естествено. Значи верим, когато трябва да се дига телефоните, никой не се дига телефона. Е, сори, Павка, мислях да те вкарам във влога, но явно не искаш. Времето още не работя за нас. Ама никак да. И автобуса заминава, въобще какво се занимава? Всичко да снима в ветра. На окръжна болница даже хиляда пъти ми зарапа. Хреш. Идвам. Хреш. Къде съм? Къде? Ви къде сте? Къде си? И вече Павел тук звъни. Те ми в гората. Що е дмиш тая кола? Като си може да измиш? Те ми в гората. А може да е каун, нали? Е мръсно, примерно. Качвай се, защо остава тук? Тая пътечка. Сме играли супер много ларп. Ще снимаме с това нещо, което в момента снимам. Скамва. Човек, това е 4K. Това е много по-добро качество. Какво кажеш, ще си направя? Лима е по-добро, тук няма хора, няма свидетели. Не мога да разбере, че съм оставил камерата в къщи. Канона, с който целия филм снимах. Майтап не си правиш с нея. Де да беше майтап? Аз не виждам друга чанта. Както и да е, нека да продължим. Ако телефона да снимаме. Може с телефона между другото. Оферта, офертичка е. Сега вземи микрофона от чанса. Караш го хората? Да. Той ще снима от различни ягли и без това. Това го завъртиш, за да се стегнеш. И да не мога да излезе. Чао, смога и тя. И с кои очи видях по-точно какво пише в тъпата стена? В момента бъдето преиграя за пътя. Ай, кажи какво. Искаш да ти преиграя два в лицето? Какво пише? За пред камерата. Че ти? Нямам цял ден. Не мога да чета. Сричам. Ще научиш. Добре. Операторите ми трябва четат. Дани. Кара. Кара. Защото няма ли време? До гарата и го оставя там. А, хупва към гората. А, след като Павелта остави. Я фани това 60 така с темпо. Ай, мене вече тук е камерата, бе! Не! Микрошот? Не, микрошот, така ще обърна надолу. Добре, айде, давай. Действай. Взимай камерата. Искам да пия вода. Песна, един. Разкарай се от тук, защото... Накрая, знаеш какъв филм ще видиш? Никакъв филм ще видиш. Един чеп, един кур ще видиш. Я ще играя главната роля. Той ще играе главната роля. О, слак ще играе. Айде, искаш да си думичките да прекрачваме филма? Кажи си думичките. Са
готино е да имаш коса. Трябва ли може да я мятаваш? Трябва ли да мога да я мятам? Ние вече официално бяхме заедно и накрая тя ме... Имам възможност за нов по-хубав живот, по-смислен. Къде заминавате? За Варна. Там ли ще учите актьорско майсторство? Не, там ще уча друго. А учила ли сте актьорско майсторство до сега? Ами последните два дена. На улицата. Учил съм, не съм учил актьорско майсторство, учил съм актьорско майсторство на улицата. Само се правят тук някакви интересни за пред камерата. Заради това е не, че въобще са толкова скучни. Някакви сухари са и двама. Как ще ме настъпиш обувките? Сега ще трябва да ги чиста, да ходя да ги творя на обувко... Автомивка, обувкомивка. Тя пак ли я ми платиш? Направо. Как може? О, много ти благодаря, голям кавалер си. Първите ми фенове. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви хареса. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и следете най-вече страницата, защото там ще пускам апдейти за нови неща. Така че, благодаря ви, че гледахте. Това бях аз, Петър Генчев, Slow Rage. До после!